Днес искам да ви покажем един реплей преди малко, който стана. Ето този, как го бих. Искам да наблюдавате. Ще го пусна по 4. Искам само едно нещо да ви покажа. Валкирията не може да удари при 2 екзекутора. Той я полявата кула, не знам какво се опитваше да направи. Тук с тези стрели. Тук се опитах да го трикрана, ама не ми се получи. И ето тук, наблюдайте. При 2 екзекутора валкирията не може да удари. И хора, само това исках да ви покажа. Само да шарнем таката. И това ще е всичко за този клип. Иска само ви покажа, че при 2 екзекутора валкирията не може да удари. Пробвам в момента разни текове. И да, чао, чао.